Челокоте, челокоте, челокоте книжки, как се хващат, как се хващат малки сиви мишки. Първо правило това е, сви добре уши, на дъга изви гръбнак, както прави татко Котара. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. На дъга изви гръбнак, както прави татко Котара. После скади фени лапи фигура, тихо стъпвай към мишока, леко се промъквай. Най-важно е за скока ти да избереш най-удобния момент. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Писи, писи, пис, мац, пис, мърмяу, мърмяу. Най-важно е да за скока ти да избереш най-удобния момент. Той на мама маца е патент. Челокоте, челокоте, челокоте книжки, как се хващат, как се хващат малки сиви мишки. Но накрая стария мишок тъй го стреснал, че забравил своя първи урок.